Според експертите, основните сфери на интеграция трябва да бъдат настаняването, осигуряването на достъп до качествено образование, включително езикова подготовка за деца и възрастни, здравеопазване, социални услуги и не на последно място гражданското участие и социалното включване по отношение на местните общности. Миграционният поток, който се случи наистина безпрецедентен след Втората световна война в европейския континент, към европейския континент, показа, че за да има успех, едни общи действия на страните, 28 страни, скоро 27, за съжаление, те трябва наистина да бъдат общи, да се координират и да бъдат взети необходимите мерки. Защото видяхме, че в първоначалните сблъсъци много от страните членки възстановиха своите национални граници. Този процес, който ние го виждаме и разбирането на европейските лидери, беше, че той е един необратим процес. Той не може да бъде спрян с определени огради, с затваряне на европейския континент, тъй като това е невъзможно. Естествено, че се даде така място и пространство да процъфтат различни каналджийски услуги, да се спекулира с трагедията на хората. Бяха обсъдени мерки за създаване на капацитет за изпълнение на интеграционни политики и програми за бенефициенти на международната закрила и граждани на трети страни. Аз мятам, че ние имахме спонтанно през годините, през последните 3-4 години имахме спонтанни реакции, които показаха, че нямаме сериозен капацитет. Много бързо се разпространяват стереотипи и страхови нагласи. Самата ксенофобия означава страх от чужденци. Лошото е това, че повече от 60-70% от всяка агресивна реакция е резултат на страх. Страха поражда агресия. Така че в това отношение имаме много несвършена работа от гледна точка на комуникация, от гледна точка на постигане на съгласие. Първо в самата местна общност какво иска да постигне и оттам нататък с кого би искала да живее, кого би искала да покани. Тъй като няма нужда да си правим илюзии, ние ще живеем с чужденци. Ние сме живели и до сега и ще продължаваме да живеем. Историческата и културна съдба на страната ни е такава. Към момента в България са сключени само две споразумения за интеграция на чужденци с предоставено убежище или международна закрила с кметовете на районите Витоша и Красно село.